столицата на нашата родина в спортно отношение. Сигнал е даден, началото е поставен. Димитър Илиев, Бирсент Караганес, центриране на близката града. Топката остава за Омар Баев, който обаче стреля. Самио Супраян. Проща топката право на главата на Гумис. Караганен. Амбициозно от Караганен над вратата. Фантастично изпълнение на Бирсент Караганен. На удар, който прелита на сантиметри от напречната. Топката е за Марсел. Силни начални минути на второто полувреме от Локомотив. Удара на Бирсент Караганен е отразен от Аргилашки. Сега пък Димитър Илиев. Вече в наказателното поле, а в този момент това е дуспа в полза на Локомотив. Смърфовете изглежда издебнаха. Ботев неподготвен и на плещите на Аргилашки в този миг. Сигнал е даден. Димитър Илиев стреля. Георги Аргилашки се намесва и успява да спаси. Е, странно или не, и на капитана на майстора зад бялата точка. На капитана на Локомотив Пловдив се случва да сбърка. Топка на така удобния си ляв крак. Именно негово центриране. Тук обаче няма кой да спре Виктор Генев. Е, на този човек през този сезон просто му е писано да поразява вратата на смърфовете. Виктор Генев бележи, а Ботев Пловдив излиза напред пет. Перфектен пас сега на Неделев. Джак Лейн. Той успя да избяга от засадата. Джак Лейн в наказателното поле. 2-0 за Ботев Пловдив. А дали някъде тук, някъде в този момент Ботев окончателно не подпечатва трите точки тази вечер. Втора асистенция за Тодор. Димитър Илиев. Удар на Димитър Илиев. Изведнъж Локомотив е обратно в този спор. Е в самия край на матча. Капитана все пак връща някаква надежда за Локомотив Пловдив.